Не, самите стълбчета са не, ама не знам на колко. Ти виж гледай какво странно. Да, каква е... Точно в някаква пропаст по средата сме. Тук е скала. Тук ако ходиш пеша, както може би някъде другаде си. Не, тук ако минаваш пеша, трябва да подписваш още 2 листа. Че фирмата ми е... Няма да съди, да. Виж отзад какво. Не всичко се вижда. Макар че стълта. Аз като гледам колко смок има и мъгли, чакай да видиш нещо. То вече се изгуби това. Самия град. То София не мога да видиш, тя е толкова замърсена. Особено отгоре от Витоша, ако гледаш. Тъмна сила витае върху нея.